неадекватна. Дете е нейна снаха. Съпруга на мъртвия и син. Ela me atropelou, Josh. Боже, погрежи се за Димки. Dimpi. Неделя, Хора, 21. качеството ти време, само реклами. Чакайте. Стрес, претоварване, отслабват защитните сили на организма. За вас препоръчвам Биоритъм мултивитамини с иновативна микропарлена технология. Биоритъм мултивитамини осигуряват на тялото необходимите витамини и минерали в точния момент. Боледе. Водорастворимите витамини се усвояват незабавно, а водорастворимите бавно и по стакани. За добър тонус и силен имунитет през целия ден. Биоритъм. Ритъмът на твоето тяло. Енергията е навсякъде. Във всяко пътуване. Тика. Тя е всеки цвят. Тя е светлината. Тя е топлината. Енергията е във всяка усмивка. Във всяка малка капка. Енергията са хората. Тя е силата във всичко, което създаваме, за да стане светът по-добро място. Еко, тук за вас. Днес на барбекюто пак ще се... Мама! Ела, пусти до папа. Поговорим открито с мама. Фак. Като ние допуснем грешка, тя ни се кара и ни изнася лекции, дори ни изгони от къщата. А на Адия не й каза нищо. Как може една майка да предпочита чуждо дете? Защо го казвате на мен? Като се драснете, подайте жалба срещу Адия. Не казах нищо пред баба, защото беше притеснена. И не ме нежа за Димки. Но същевременно съм песен на Адия. Дано само Димки да оцелее. Прав си, Тошо. Ако нещо стане с Димпи, какво ще правим с Анж? Виновната трябва да бъде наказана. Горкият тъпеш не е в състояние да реагира. Но ние трябва да действаме.